бе, сега ще играем Майнкрафт с мен. Там. Бързикам се. С мен. Не знам. И това съм аз Трокинг. И моята приятелка ми Майнкрафт. Не закриваш. Аз съм супер. По-хубаво съм. Ей. Та сега днес ще се опитаме да се развием и да направим втората къща. И нищо не е сигурно. Аз тук имам дърва. Добре, аз имам 49. Аз имам 38 блокчета. И... Браво, аз съм човек. Сигурно се. Сега, както видяте, аз правя. Готови сме. Къде? Стига бе, страх. Че да видя дали съм ги пуснал. О, на максимум. Сега ще има зомбита с брони. Ама трябва да се взема меч. Аз трябва ми да подготвим нещо да влезем тук. Да си има. Може да ми чакаш къде си? Окей, стига се. О, кучето ми е с мен. Къде? Ти чувам нещо. Аз пък умай го видях. Бати, имам бебе конче. Може да разбие вратата, айде не го пускаме чака на толкова, че може да разбие вратата и аз не мога толкова добре да се... Може да трябваше да го спра. Няма. Как с... Изтепах един скелет. Ето го, ето го. Тук има и крипър. Броня. Шубата, че не ме ли виждаш, бе? Те ела бързо при мен. Стоп. Трябваш ми да убиеш крипъра. Прибирам се. Но той се опита да ме гони и повече това се вляза. Скелет имаш ли брони? Аз може... Поне вече нямам. Заедно да излезем, защото аз малко ме... Идвай! Не, спорно тези не знам как. И всеки ден трябва да се готвя нещо. Убих него. Той се бобчи. Мали, наби го. Сладко куче, дайте на храна. Мали, той се бъгна. Нахраних си кучето. Чувам малко паят. Къде? Къде правя? Кажи ми. Чувам ги как мърда. Аз единствено дето чуваме. Музика не правя. Мали. Тук аз съм. Не си ли се повеждава? Много ми да се сърва. Това пък не става. Ми се игра с какво да направя. Окей, се вземем Майнкрафт. Летна. Сега пак влезем. Или не? Аз трябва да се приберем в къщата. Имам доспехи. Аз нямам. И напротив, не там се само на броница. И то злато. Ама какво? А скелет къде видях? Искаш и кожена броня? Ако нищо. Ако искате да дойдете не спая. Не знаеш, какво ще правя на Майнкрафт? Сапри са, бе. Трябва само да взема Тъп броята. скелет. Така. Няма мечуари. И нямаме дърво. Право всичко си. Харчим ще дърво.
Аз имам само една... Виж какво имам, само една златна броня. Бро. Само... Аз мога ти дам такова. Какво? Кажи. Мога ти дам шлем. О, инчант. Да, ама Оле, кожа. яко. Оле, това. Ама мога ти дам само шлем. Само може да разбият вратата. Аз не мисля. О, ти ми изкара къл, бе. Аз ще остана моето куче. Що ще набиш, Мари? Моето куче е опасно. В миналия епизод аз видях, че влезе Содор. Айде. Ами, не. Затвори Да, вратата. той не иска да дойде. Трябва ми ласо. Имаш ли ласо? Надявам се да те репортира. Не искам да вандае в нощта. Ето той. Добре ли е? Да. Супер. Така. Необичайно, необичайно. Аз взех още храна. Чум крипър. Аз чувам да се втатли. Как ли се хъбят? Какво да имам? Много ще ми трябва. Да, но той е мой. Не ми нависва глава, може да си направиш. Добре, мога. Не ми. Колко пъти ще се отдръмне това тъпня? Да ги броя ли? Не. Аха. Сигурно трябва да си направи кирка от дърво. Има само едно купче дърво. Бати! Оф, ти изобщо не си почнал от кирка, нямаш. Някой се развива бавно, бавно. Това на какво ви прилича? Честно ми кажете, на какво ви прилича? Бам-барам-бам. Бати, знаеш какво ще правя? Да? Не ти го дам. Сега ще засаждам нещо. Сега ще дам. Ма това ми е за къщата, за това. Сега засаждам бамбук. Пантера. Иди бе като пантера, папа пантера. Само в ръцете ти. О, имам въдица. Аз сялова риба. Защото нещо. Ей! Не, кой ще му даш? Риба! Не може да ме скачи. Те няма си хъба за глупости. Само ще да питам. Направиш се Къде? Аз не виждах. Аз тъжен. Аз припадам. Куче! Обвиняй! Ей! Обвиняй! Кучето ли ми удреш? Какъв то скелет, бе? Какъв то скелет? Кучето ме удари, твоето куче! Да, защото ме уби. Удари ме. Кучето ме защитава. Мен пък ме уби. Да? Ама много добре куче. Да, добро е. Само един път удари. И какво? Когато удариш собственика и тото да напада. Така е. Не съм го измислила аз това. И ако още не риба. Камък ли събереш? Кучето ми е мокро. Събирай.
Сега ще събера последно. Надявам се да ми се падне нещо хубаво. За малко да падне. Има да се падне и броня. И то злато. Моля те, може да кажеш, че трябва да се Може. Не видях, не ми се лови повече. Искате нещо? Не иска на бие. Биеш на този Майнкрафт. Аз няма да бия. Искам да вземем се нарочно да примам да покучи. Не, яко е. Идвай. Това кучи не е добре. Трябва му лекар. Това е протекшн. Гледам каква яка броня. Бати яката броня. Ще дам кожена. Не, взимайте за мен. Има Fire Protection. Хубаво. Не е смотан. Хубава броня ти дадах. Аз нямам желязно. Как да й дам желязно, като нямам желязно? Не си дадох каквато и да е. Не си дадох някаква. Аз самия нямам някаква пълна да й дам на нея. Аз събих. Аз мога и аз да бия. Седях аз в къщата. Ти ли ми удари кучето? Аз падам. Не дай ми кучето. Трябва да не свалите го на патка, още не съм го държал. Тук съм го видял, спокойно трябва да се държа. Особите не можах да се държа. Особите нещо не можах Що хънтиш? Ако сте гледали Trouble Hole, Колите DG06, старото ми име, казвам ви, познавам го. Не е много добър в снимането на клипове. Нали? Искаш ли малко? Зигом се, бе. Надявам се да снимам с него. Той ми е приятел. Той сега снима с някакви други телещета. И така нататък. Това е общо взето, но аз, както ви казвам, ще снимам и с него. Най-важното е да си направя сега точове. Да ти кажа ли? Толкова много. Не мога да ги кажа даже. Защото не знам колко пъти. Надявам се. Няма да спазвам тази още, защото няма да се боря някакъв си. Сега дойде. Паднах в някаква пещера. Пещера, аз няма да се
Идвай. Бе. Очите на шамара. Не, Не, има айрон. Той е по-хубав от чудовищата. Той е полезен. как се влезе? С бобчета. Ма тя е продове, какво има? Сега не е. Че сега ще ги спора, защото си голям шубин. И ги пусна на слабо момчета. Айде ще ги пусна на слабо. Аз по-не съм жена. Съм слабо това. Човешка. Да не са по-висяки рубани. Нали. Мама, някой зомби ще се появи. Ти ли го биеш? Ще го начук. Грозен, къде си? Пак, виж какво пропусна. Айрон? Стига де! Аз там те Ти, аз не съм се кат. Ти пази да не ме уби някой. Пази ма! Какъв ти е меч? Знам, ще го взема. Чакай, бе. Може да се включа. Супер яко, но айрон намерихме. Аз това исках сега. Куче, добре, че си с нас, благодаря. Да, това е силно. Това е като цепи като свиня. Сега да видим. Къде е? Къде е изхода? Там, където си ти над. Ето, аз съм сложил бокче, за да се помня. Браво. Да се качвам. Ама цялото това не качвай се. С теб съм аз кучето и ще се качи някак. Сти. Какво е нещо да се пуши? Не, то не. Може да направим някъде откъде се влиза. Качих се. Чай да видя колко айрон имаме. Имаме 23 айрон. Аз имам 6 айрон имаш. Дай ми ги. и 6. Така, стоя къде си. Направя възко. Там ти ги намериш. Имам 29. Ти искаш ли броня? Да, с удоволствие. Ма няма ни стигне. За броня ни трябват Тогава искам меч от такова. 40 нещо. Не, кирки са най-важни. Ама сега ще ги запазя. Първо трябва да ги изпечем, разбира се. Да ги изпечем кирките. Ти си глуха, моята меч. Печаки. Навън. Що крипър ми изкара къл? Кучето ми излезна. Лягаме. Хайде. Ти търсиш кирка в ръката, като спиш. Нищо не дадеш. Само сега ще има крипър. Кучето май ти души за несчастник. Крипи. Той не ме вижда този крипи. Не искам да отваряш вратата. Ще накарам... добре, отварям. Кучето не седи вътре. Вали, нямаш... Днес ще седим тук, защото навън вали. Аз ще разкопавам. Аз тук лекичко ще поправя тук нещо, но трябва. Аз ще събирам камък. Аз имам 7 блока. Аз имам 60. Аз имам 60. О, кол. Тъкмо това ми трябваше. Това исках да търся. Всичко не нужно да сложим, ако се изключи блоката. Какво правиш? Още една пещера. Сериозно? Не, базикът си. Аз ще заграда, не ми се занимаваш чудовище. Сега ти казвам. Не съм ми жесток фен. На Херобрайна може? Ма че не обичам чудовище. Обичаш Херобрайн. Значи съм фен. Аз трябва да направя малко. Аз трябва да има пясък. Паднах в пещерата. Аз не имам пясък, не съм скелет.
И един кръг. Скелет. С броня ли са? Не. Значи не. Можем да направим отулото и... Другия скелет. Ето го там как се е спрял. Мазно се. Давай там. Аз виждам заклика. И още един там е. Направихме 20 минути, да спираме. Та, приятно ми беше. Аз съм, както ви казвам, знаете ме. Аз съм Троки, това беше от Хенс. Бай-бай!